кише сутринта. Просто всички писти се пуснах един път и това беше. Както и сега ще направя да се отпиша. А как не се върна, може да видна един път? Мен ми е много труден. А, смисъл, че може да падаме и там ли? Да. Там е по-голяма вероятността да пада. Понеже това нещо ми идва от към гърба и е... Същаш ли се? Той идва просто от тази страна, отдясно. Ами... Нали? Да, ама аз като карам на една страна и при мен е много смотан. И отделно, че няма как да собствен ход да се кача. Аз мисля, това ти е така си, но от отзад. Да, да, да. Е, ама така? Ама аз не мога, защото виж как са ми обувките. А, да, смисъл, да, да. Ти са наперени да е само в една посока. Ето това ще е си левичар, нали? Не, просто аз така съм си ги направил за моят стил на кариера. Примерно на Дидо, Дидо също май караше като мен. Ама по друг начин са му обувките и двата варианта горе-долу ще са му. Котка, лъча надежда. Май беше и тука. Трябваше... Лъча надежда беше 100 метра зад мене, не знам. Виж обаче, там има много слънце по дърветата, сигурно там е широко. Има лойка. Не оставам. Аз какво, аз почвам да си събирам за моторна шина. До година ще дойда с нея. Най-добре. Сега разхождам аз. А не мислиш ли, за ерактерато? Мисля, че е по-впечатляващо. Да, прав си. Макабрио, не, искам да се виждам отгоре, като го карам. Ами котка, тук е се възех, ти беше кабрио, бе. Оттам не мога го карам, обаче. Не като китайски туристки, аз беше само в момента, в който се вичих. Аз въгледах тош. Е, така с телефоните. А, е нормално. Той никът се бяхме качвали една година. Е, ти ония ден не си ли бил с тях? Не, тогава не знам къде съм бил. О, тогава се бях съсипал на този транспорти. Що? Ми, защото и тия Ели, там и тия... Не ги знам как се казва. А, от бечичките. Три бечички общо взето учих. Какви бечички? Ели. Смутаняците. И то никой, нито един от тях не може. И ти казвам, бягам за тях, хуже са. Направо бях потен. Котка е виждал слънчето, където е там ще е пистата. А то тук повече ли дърпа? А що съм съвържен, че е по-къс? Много по-къс. Нали? Пълни това. Много по-къс е, ама и много по-смотан за мене като цяло. Аз съм падал от него, ама пък е по-лесно да издрапаш на пистата. Имам чувството. Вляво и цъка-цъка. Не ляво, дясно, надолу. И не е толкова стръмен май. Ами то там е стръмно. Точно ти къде падна е най-стръмното. И не скипа чистата, защото може и да те вдигне. Да. Точно къде ги минава. Ма нищо де. Не съм ходил на картала. А пък напоследък само гледам някакви клипчета. Но то там май си е за можещи. Ми, не знам. Било с кабинка имало някаква и била дълга пистата. Котка там, където ходим на Боровец, ти е за нормално ниво. В смисъл не е за начинаещи, като сме карали с тебе. Мен там ми е много готино, защото някакси като го познавам, знам, че няма какво да стане и съм супер спокойна. И затова и събрах смелост, че са последните пъти с Пламен и Сник и с тебе да се мятам и отляво. Какво ще рече отляво? А на стръмната ли искаш да кажеш? Да. Аз миналата година минавах по ски пътя. Ми аз спомня там, че... Ние изкарахме пък ти издание. Не се чакахме. Да. Не бе, филма е такъв, че аз затова не искам да карам тук. Има бабуни, които дори най-доверя да си винаги могат да те изхвърлят. Смисъл, не знаеш какво ще се случи. Да бе, щом приел Боян е бедствал, дето е дати скоро. Да. Пламен. И затова някакво много няма наслада за каране. Това май не е пистата.
пистата е бе, котка, виж, виж колко дървета няма. Е, там сядам и си почивам, защото крака ми направо вече пищя. Ако искаш да е ски, тя ти носи. Не, то не ми е от това, че ми е тежат ските. Те са толкова тежки, просто като е под такъв градус ли, не знам какво в обувката, и дърпам направо и ходя и ме боли. Принципно, защото аз умишлено хората ги карам да си носят нещата, защото нали, някой път ще се